Това съм Skygirl и днеска ще играем на мултиплеер мастер с хаштаг Светло. Ето му сървъра. 134. 134, това е моя кода. Ето го. Skywars X. Но то ти се падаш по средата. Кажи здрасти. Здрасти. Средата. И сега влизаме в сървъра. И други хора влязат. Обратно. Това е с много хора да играем едновременно. Какво е това? Да отивам с другите хора към другите острови. Бутни ги. Ето слепна, ще го ударих. Ма те пак ще дойдат тук. Ще се спомнят. Ой, там виждам диаманти, хора. Както виждате. Там е диаманти. Ей, това е моето дърво. Ще ми взимат дърво. Come to me. Мап. 80 мили. Хайде тръгнем към Ангел. Там. Аз имам 4. 7 дърво. Аз поне мисля, че ще стигнат. И хора, това да знаете е мултиплеер мастер. И чрез него можем да играем с хора от други държави и от много страни. Някой направил крафтинг. Браво. Къде? Тук. Ами аз тръгвам да правя път на там. Само някой да не ме бутне. Всъщност, то можем ли да се бутаме? Не. Маш О. да съм твой. Лол. Аз имам 33 дърво. Обработвам. Аз имам 28 много. 26. Аз съм си взел кирка, лопата Аз нямам кирка и и лопата. брадва. Той ти помага. Не иска да те буди. Мисля, че няма да имам купчета до там. Аз имам 33. Чакай. Че не идват. И не са копали от някакви към. Може и да. Там има диаманти. Виж, погледни на там. No. Чакай. Дръпни се. Лол. И Мога да затворите да не ви... И хора завърна. Еси. Така. Може да ми направиш каменна кирка? не ми даде кол. Имам скол. Може ли да ми направиш кирка? Каменна. Само да направя. О, дърво. Имаш ли братва? Да. Може ли? Ели бе. Аз ще го купя. Може ли братва? Светло. Дай ми братва. Може кирка каменна. Ако имаш кирка. Добре, направи каменна. И ако може, направи печка.
Дай ми кирка. Добре, да съм... Трябва ми малко камък. Трябва ми малко камък. Трябва ми малко още кабелстон. И ето така намерих айрон. То спак го прави тук. Мах. Бей. Имам. Не е така, виж. Е такъв е. Да. Сиво-червен. Аз направих. Ето ти една. Мерси. Сега по-добре ли? Да. Текна айтемите бе. Хора. Който иска да играе. Виждаш ли? Да, виждам, идвам. И днес на хора, който иска да играе с нас. Лак. Който иска да играе с нас, да пише. Оле, как ще да падна брутално. Го вземат. Не. Те няма да го вземат. Виж, они има не знам какво. Хайде. Ма той е диаманта на другия остров, бе. Хайде. Виж, вече копаят имат кирка. Имаш ли блокчета? Да. Ми хайде. Сега ми остана малко кабелстон. Няма да ни буташ. Тоскарата бутне. Ма няма. Никой ходи. Ето диаманта всъщност. Копай. Можем да си направим Окей, диамант. направи към другия остров. Такова път. Там е още един диамант, виждаме и там. Трябва да събере купчета. Ой! Ей там. Не дарак. Не, всъщност той какво беше? Ето такива. Soul Sand. Да. Птичко, тревичко няма. Дали долу има такова?
Оле, представи си само да дойде и да ми изкопае под мен. Няма. Четири диаманта за 2 меча. Да ги избием, нали? Не, няма. Ами за какво? Кирка не трябва. Добре, да се ли говори по-силно, нищо не се чува. Трябва ни кирка. Аз така само си копай. Добре бе, хора, гледайте. Тук не може да се мине. Освен да се прескочи някакво такова като невидимо блокче, виждате ли? Аз сега съм буквално във въздуха. Какво? Това било чест? What? Кой? Имаш някакъв невидим чест. Чакай, аз ще изкопая под тая. Махни протект айтем. Тя маха ли? Да. Хайде бе. Пусни бието! О, ти имаш... Той... Както и да е. Имаше 2 диаманта. И ти ги взе. Да. Махай биенето. Махна го. И айте ми да пуска. Отново. То се връща да си вземе айтемите. Ма не може, бе. Не може. Веко как се разхожда. Имам диаманти. Диаманти. Не може да ме убиш. Аз мога да ви чукна. Не. Чупенето, махни чупенето. Махни чупенето да го запушим. Не мога. Вец. Не можеш да чупиш. Ти не си го махнал. Аз нямам такова. Слабо. Отидох в средата. Гледай го на халник. Аз съм ще успех. И крафтингът. Избяга. Мика да се радва без айтеми. Искам да те запуша, бе. Да те запуша. Той пък се прави пък. Пусни биенето бързо. То ще чупи от пътя. Бързо. Той за малко да ме убие, но забрави. Защо беше пуснал Protect Item? Светло. Аз щях да убиеш. Оф, хора, това ще бъде за този клип. Надявам се да ви хареса. Ако така, лайквайте, коментирайте, абонирайте, споделяйте клипчето ми. Пишете в коментарите дали искате да играете с нас. Аз бях с Хегъл, ви нещо там. Забравях го. Ще се видим следващия път и чао, чао! Чао.